Добър ден от най-хубавия град на България, София. Това е баня Баши джамия. Много бързо забравяме обаче. Имаше един милиционер на име Ахмед Доган с едни от Атака и после ги направи даже депутати от ДПС. Какви провокации правиха тези другари. Даже на петъчна молитва, доколко се спомням аз, вървеха свински доби. Може ли един храм да бъде така поруган? Ето, за това говори Бафито и най-хубавото предстои с ново начало. И с господин Пеевски напред. Да си пазим храмовете, да се пеят вярата, да си пазим имената, да си пазим България и знамето. Да живее България!